Какво толкова се притесняваш? Не, той няма шанс. Не, той скъпи! Ужасно! Не ми се гледа! Край! Убихата! Ти приключи! Напускай предаването! Добре, как мога да ужас! Ужас! И да те усмихна поне малко. Имаш ли гъда? Праза мой глас, той не знае какво каже! Има малко. Ле. Просто ми трябва малко време само да се отпусна, да се адаптирам. Замина, пич, замина. Не, напускай. Напускай предаването. Пускай молбата за напускане. Разбираем. Колко е скучно и гадно, отвратително. Кое е кринж. което се забелязват в теб, но ти го имаш като качество? Тя го говори! Тя го заговоря! Тя е много минусаура! Тя му задава въпроси, не той да не е!